Коментара ви за срещата? Дерби матч. Матч игра на нерви, на кой ще сгреши. Това са тези матчове. Съжалявам, че не успяхме да победиме. Дадахме всичко от себе си. Момчета се опитаха да дадат всичко от себе си. Не се получи. И тук нататък благодарих им в съблекалната. Нека се починат 2 дена да се посрещнат великденските празници и си продължаваме по програмата, по която се готвяме. Очакваме следващия матч. Да, наистина на следващия кръг ние почиваме. Минава си нашата почивка, приемаме Свиленград, тогава ще почиват и другите отбори, така че всичко се дойде на мястото си. Вие на няколко пъти си изпуснахте нервите. Какви са претенциите ви към съдийството? Значи аз към съдийството няколко пъти просто повторих. Ситуацията, при която ми изгониха, аз смея да твърда, че съм категорично прав. 4 минути искам смяна, тъй като отбора на гостите извърши 2 смени, вкара се 2 нападатели и ние трябваше да реагираме. Смяната ни беше готова, всичко беше написано. Трябваше 4-тия съдия да се реши да сигнализира. Имаха си апаратите, с които си говорят. Просто трябваше да сигнализира. 4 минути не ни даваха право да извършим смяната и през тези 4 минути станаха 2 атаки. Заради това. Иначе, да, влязах на терена, за да поискам правилно изгониме, ще си поема наказанието и така. Но това е матча. Такива дерби срещи се играе с страст, с желание, с амбиция. Даже футболното тук отстъпва на борбата и на характерите. Поздравявам и двата отбора. Аз казах, това сме 2 най-добри отбора. Бургас. Този пропуск на Любо Цеков, като че ли ви изяде главата в 70 минути? Да, футбола е 2-0, момчето иска да вкара. Който не е играл в футбол, той не е изтървавал. Горе главата и продължаваме. Любо Цеков и останалите момчета са млади футболисти. Нашия отбор е доста млад, с изключение на 1-2 по-опитни футболисти, ще израстват. Но съм им благодарен за това, че Любо Цеков изтървава положение, но в А защита игра великолепно. Движиш се, гониш топката, даде последната си силички, така че със всеки един се случва да изтърве. Отбора го подкрепя и продължаваме да гледаме напред. Добър резултат ли е за Созопол равния? Оставате лидери в класирането? Да, продължаваме сме лидери. Това пък е най-важното, че когато държиш отборите си на дистанция, ето и този двубой сега, съжаляваме, че не успяхме да победиме. Предполагаме, момчетата от Мастър също съжаляват за това, че са изтървали и те победата. И в крайна сметка, въпреки че преди мача няколко ми беше казал равния, за мен е чиста загуба, но в крайна сметка държим ги отново на дистанция, даже пък увеличихме от третия, който загуби. Но битката, аз и в интервюта преди това казах, продължава, ще бъде до последния кръг. Отборите ще губят точки. Има къде да се губят точки. Няма света отбори, които непрекъснато побеждават. Пък, вижте, най-радващото от цялата това нещо, видяхте, трибуните са пълни. Не знам колко зрители има, трибуната е за 2400 човека, направете си сметка, почти всичко беше пълно. Отсреща на новостроящата се трибуна имаше също хора. Това е радостта. Представете ли се, ако беше от 8 часа? Щяло да вали, гърми, трещи оправданията на съперника. Какво по-хубаво е сега да започваше мача на осветление, емоцията, зрителите от празниците, от масите, от разходката да дойдат да гледат. Това е истината, в крайна сметка ние играем за зрителите. Както споменахте и вие, треньорът на Мастер Ангел Стойков също каза, че очаква Созопол да загуби точки до края на първенството и да скъси тази дистанция с вас. Ние пък няма да загубим. Сега той като го каза това нещо, ние няма да загубим. Разбира се, футбола е игра. Футбола е игра. Искаш да спечелиш, някой път не се получава. Предния кръг в Стралджа някой очаква ли да загубим? Не, но с всякакви приеми, с селенията, с простотията, начало с кмета им на село Стралджа или град Стралджа, да скрият децата, да скрият топките, да пуснем ние топка, да ни откраднат топките, да лежат по 3 човека, делегата, отговорните лица, да не пускат, да спрат, да въдворят ред. Няма такова нещо. На такива места ние можем да загубим. На такива места. Там, където се играе футбол, там, където условията, погледнете какви условия ние предоставяме за другите отбори. Перфектни, идеални, влезте в съблекалните, снимайте всичко културно, всичко точно.
Затова и играят футбол отборите, които дойдат тук срещу нас. А ние като излезем, какво посрещаме? Миньор Радмило. Знаете ли, че при 4 на 1 двама човека са ни вънка, един е от 6 до 9 месеца операция, другия не можем да го вдигнем още 1 месец отвънка. Нова Загора. Човек вънка, 6 месеца. Това е при 4 на 1. Запомнете, при 4 на 1 ритане без топка. И това ни очаква. И това ни очаква. Но ще се справим. Аз съм убеден. В крайна сметка, тежко ми е, че не победихме, но това е футбола. Ще анализираме. От мастер изразиха така съмнение, че изкуствено се нагнетява обстановката тук. Кой? Сигурно ние. Да, с реакциите, които имате спрямо съдията. Вижте, реакциите са нормално нещо, когато искаш победата. Аз още един път го казвам. Футбол е страст. Его, то го пише тук. Любов, страст. Всичко се прави с желание, с амбиция, с стръв за победата. Сигурно такъв ми е характер. Какво си казахте с Мартин Бушнаков накрая? Така доста емоционален разговор проведете от страни, поне така да се виждаше. Казах му, почнаха дребнавите неща. Съдята какво свирил, какво имало, какво нямало, не се намесих до последния, им казах, хора, престанете, матча е свършил. Имало дуспа, имало... когато ние сме вкарали гола ни бил от засада. Той така каза. Ние сме два бургаски отбора, вместо да си помагаме, да се уважаваме, ние играем един срещу друг. Да, спортът трябва да играе един срещу друг, но трябва да се уважаваме. Това трябва да бъде винаги, а не трети отбор от... И затова това им беше реакцията. Такава ми е... Просто разберете, тук се прави нещо, виждате, нещо хубаво и това нещо рано или късно ще ни доведе до професионалния футбол. Дали тази година, дали до година ще успеем и ще играем в професионалния футбол и то с успех гарантирано.